И сега да ви разкажа приказката. Приказката ми я разказаха по повод на това колко е важна информацията в определен момент. Имало трима приятели студенти. Те били много близки и се обичали много. Затова, когато завършили и се разделили, дали клетва, че ако някой закъса, другите ще му помогнат. Единият станал лекар, а другия отворил магазин. Минали години, третия направил бизнес някакъв. Минали години, на лекаря не му върви и каквото имал, вече бил пред фалит. На втория магазина му също не вървял и той пред фалит, докато третия бил много богат човек. И веднъж са събрали двамата приятели в трудност и казали ми, той така обеща, нали, закле се да отидем и да видим пък да ни помогне. Застанали пред кабинета на третия и поискали да ги приемат. Третия посрещнал първия и му казал, че му много приятно да го види, но няма време, може да му отдели само 3 минути. Когато му чул проблема, той се замислил и след малко казал, това е за лекаря. Ще ходиш на работа с файтон и ще се връщаш с файтон. И го изпратил до вратата. Сега вие знаете какво е файтон. Това е съвременното такси. Излязъл първия приятел пред вратата, втория го попитал, какво бе, даде ли ти пари? Не. И ми хубаво, ще вляза аз пък да видим, може на мен да ми даде, ако даде, ще си ги делим. Втория влязъл в кабинета, третия зарадвал му се, прегърнал го и слушал го, помислил малко и казал, виж какво, ще отваряш първи в града и ще затваряш последен. Ще работиш и през почивните дни. И го изпратил и него с празни ръце. Събрали се двамата приятели, очудени, тъжни. Мислили, накрая казали ми, айде поне да го послушаме. Лекаря започнал да ходи и да се връща на работа с файтон. А втория работил от тъмно до тъмно и през почивните дни. Какво станало? Болните, като видели, че доктора ходи на работа с файтон, решили, че е много добър доктор и има много пациенти, за да може да си позволи 2 пъти на ден да се вози на файтон. И така кабинета му се напълнил и даже се карали кой е наред. Втория приятел започнал да отваря преди всички магазини, и да затваря след всички магазини. И когато хората разбрали, че когато един да потрябва нещо, там е отворено, ще намерят. И започнали направо да ходят в неговия магазин, отколкото да минат 2-3 магазина и тогава. И така търговията му процъфтяла. Скоро се срещнали двамата приятели и засмени започнали да се хвалят, да хвалят и третия приятел, защото ако той им беше дал пари, те щяха да свършат парите и отново да търсят от някъде помощ. А с тези добри съвети и двамата се справили и заживяли щастливо. Така че не винаги помощта може да е в пари, може да е в точната информация. Обаче пък ти трябва да чуеш. Ако те бяха се разсърдили и нямаше да има. Нали? Какво мислите? Не бях я чувала, хареса ми. Нали? Да, Кармичният урок, точната информация в точното време. абсолютно.